Да мислим глобално, да действаме локално. Този призив сочи пътя, по който можеш да превърнеш идеите си за екосъобразен живот в действие. Защото нали знаеш? И най-добрите идеи обаче могат да пропаднат, ако не са подкрепени с конкретни мерки за прилагането им. Екосъобразният начин на живот е животът на бъдещето. Като човечество, ние повече не можем да си позволяваме да действаме както обикновено. От сбора на индивидуалните ни решения зависи качеството на живота на всички, както и на живота на бъдещите поколения. Това не са някакви високопарни изрази, макар че понякога звучат като такива, а самата реалност. Затова ще ти кажа какво можем да направим, какво ти лично можеш да направиш, за да живееш екосъобразно. Като за начало, използвай градския транспорт, карай колело и се придвижвай по друг начин, освен с личен автомобил. Няма магическа пръчка, простите истини са най-ефективни. Използването на градския транспорт, междуградските влакове и особено велосипедите ще отнемат стотици милиони тонове въглеродни емисии от атмосферата. Тоест, тези тонове въглеродни емисии ще бъдат спестени от теб. Сигурно чуваш постоянно за това, но е наистина важно. За тези разноцветни контейнери пред вас, които не са за украса. Изхвърли отпадъците си разделно и дарявай или рециклирай старите си и непотребни дрехи. Намирай нови приложения на старата си техника. От рециклирането има дълбок смисъл и полза. От една страна, защото повторната употреба на стъкло, ценни метали, текстил, хартия и пластмаса предотвратява ужасно мръсното, енергоемко и рушащо околната среда производство на нови такива материали. И от друга страна, защото отнемаме от природата милиони тонове трудно разградим буклук. Втори ред на мисли. Купувай само това, от което реално имаш нужда. Ти сигурно и без това така правиш, защото кой може да си позволи да си купува неща, от които няма нужда? Но, и аз се замисли. Огледай се в стаята и честно си кажи, колко от вещите в нея наистина са ти нужни. Колко събират прах и колко дрехи от 2 години насам, само си ги пазиш за точния момент, не ги обличаш, а този точен момент изобщо не идва. Ако решиш, че нещо не ти трябва, например стари дрехи, дай ги на нуждаещи се хора, дай ги на приятели, които ще ги харесат. Рециклирай друга част, освободи място в стаята и в гардероба си. Просто за производството на всяко нещо, което купуваш, се хабят ресурси и енергия. А като стана дума за ресурси и енергия, опитай се да пестиш ток, вода и да не хвърляш храна. И не си някакъв ужасен скъперник, ако държиш сметка за тези разходи. Напротив, готин човек си. Освен, че ще ти се отрази добре на джоба, намаляването на разхищението ще даде на природата глътка въздух. Купувай толкова храна, колкото можеш да изядеш. Спирай кружки и електроуреди, които не ползваш. Търси енергоспестяващи уреди и осветителни тела и се капи като пестиш водата. Тя е най-ценният ресурс на планетата и най-бързо изчезващия. Посади дърво, даже ако питаш мен, посади повече от едно дърво. В страната има страшно много организации, които подпомагат и насърчават озеленяването. Присъедини се към някоя, дари малко пари, ако можеш, но пък и да не можеш, дари доброволчески труд и сади дървета. Всички дървета са хубави, но най-хубави са широколистните български видове, защото изсмукват най-много въглероден диоксид от атмосферата. Дъб, бук, липа, кестен, явор, ясен, габър, топола. Сади и се радвай на широка популярност със снимките от засаждането, които ще публикуваш в Инстаграм. Друга важна стъпка е да елиминираш пластмасата и найлона от живота си. Ти не си се родил за да караш на пластмаса и найлон, нали? Знам, трудно е, всичко наоколо плува в пластмаса и найлони и точно това е проблемът. Купи си хубава раница или платнена торба и ходи на пазар с нея. Носи си бутилка за многократна употреба или термос, за да не купуваш минерални води и шишета за еднократна употреба. Купувай храните си от магазини, където не са индивидуално опаковани в стиропор, полиетилен или найлон. Избягвай приборите за еднократно хранене и всякакви чиники, миники, чашки и прочие, освен ако не са направени от биоразградими материали. Следващата стъпка е малко по-сложна, защото излиза по-скъпо, но ако можеш да си го позволиш, пазарувай храна от биоферми. Прясната и биоотгледана храна е добър вариант за теб, за фермера и за природата. Печелят всички. Пътешествията пък са страхотно нещо, но все пак се опитай да пътуваш с мярка. В никакъв случай не ти казвам, че трябва да спреш да пътуваш, нито пък, че твоята любознателност ще е причина за апокалипсиса. Обаче самолетите са източник на супер много вредни емисии, затова лети пестеливо. Ако искаш да видиш някой регион в Европа, например, лети до определена точка и оттам хвани влака. Присъедини се към пешеходни или велосипедни турове и се старай да не правиш буклук. То това
навсякъде важи. Винаги е ужасно да видиш как някой си хвърля кенчето, бутилката или фасовете на земята. И накрая. Само ще ти кажа, че тези неща не са мода. Да, някои хора ги превръщат в мода, в повод за парадиране с финансови възможности, стил на обличане и поведение. Обаче екосъобразният живот трябва да е норма, а не мода. Повелява го нуждата от опазването на всичко, което ни дава живот. Това са почвите, водите, въздуха, биоразнообразието. От някои неща трябва да се откажем. Други да запазим. Затова нека запазим най-важните. А ако сме те спечелили за каузата на планетата и климата, можеш да откриеш още идеи за лесно изпълними екосъобразни промени в ежедневието ти и да поемеш своя личен ангажимент. За финал, предизвиквам твоя клас да помислите и обсъдите какво може да направите, за да живеете по-екосъобразно самите вие като клас. Успех!